започна дарителска кампания в Русе за събиране на средства за ремонт на училище в Непал. През април тази година хималайската държава бе опустошена от земетресение с магнитуд от 7,9 по скалата на Рихтер. От днес две туристически дружества организират благотворителен базар, като средствата от продажбата на сувенири и предмети ще отидат за ремонт на училище в непалско село. Средства ще бъдат използвани основно за ремонт на училището местното в селото, за да има покрив над главата на децата и да могат да ходят на училище. Никой от нас не е застрахован, че няма да му се случи същото това нещастие, каквото се случи в Непал. И на второ място, че когато има нужда от помощ, трябва просто да го направим, да ги подкрепим. Снимките са ужасяващи оттам, ако сте гледали. При предишна акция в Русе и София са били събрани близо 10 000 лева в помощ за Непал.